През 2008 година 3 приятелки посещават карнавал в Мексико и се качват на пиратската люлка, записвайки всичко на видео. На записа обаче се появява 4-то момиче, непознато за тях, седнало в края на реда. Лицето й изглежда странно, сякаш изкривено или разпадащо се, и тя напълно изчезва от кадъра след няколко секунди. Когато разпитват работниците на атракциона, всички твърдят, че никога не биха позволили 4-ти човек на един ред. За капак, 2 години по-рано, през 2005 година, момиче е загинало на същия този пиратски кораб. Дали това е нейният дух, уловен на камерата? Този страховит видеоклип прекъсва обичайното телевизионно предаване с фалшив сигнал, излъчващ странни и обезпокоителни кадри и съобщения, като ще изпитате дискомфорт. Тъмната и неясна цел на видеото засилва мистерията му, а кадрите създават атмосфера на психологически ужас, която оставя у зрителите чувство на страх и неспокойствие. Какво се опитва да ни предаде това видео? И защо изглежда, че носи нещо повече от просто странни изображения? Това видео с неясен произход е придобило зловеща популярност благодарение на странните и смущаващи кадри, които представя. Съчетано с обезпокоителна музика и образи, видеото често се свързва с градски легенди за проклятия и нещастие за тези, които го гледат. Защо някои хора твърдят, че това видео може да доведе до нещастие? Кажете ми вие. Според легендата, това е изгубен епизод на анимацията с Мики Маус, но този път героят върви по тъмен, безкраен път с изкривено и плашещо изражение. Кадрите стават все по-мрачни, а звукът все по-страховит. Това е още едно видео, обвито в мистерия, което според легендата причинява тежки психологически смущения от тези, които го гледат. Кадрите са неясни и обезпокоителни, а мрачната атмосфера и слуховете около видеото засилват страховитата му репутация в интернет.
Какво ли наистина е скрито в това видео? Може би, никога няма да разберем.